Здравейте, приятели, това са Viorg Tutorials и днес съм при вас с първия за тази година Photoshop урок, който ще е на една тема, която доста ви вълнува и след всеки мой speed art ме заливате с въпроси относно тази техника, която днес ще ви представи. Тя се нарича Burn and Dodge и в общи линии е много лесна, много лесно се постига този филтър и резултатът е много впечатляващ. Също така има доста широко приложение. Може да го използвате, за да подсилите дадени неща във вашето изображение, които искате да изпъкнат. Също така може да се използва и в ретуша. Има такава специална техника, която на един слой с маска се слага Burn, маската, на другия Dodge и се прикриват несъвършенствата на кожата. Аз не можах да я овладея тази техника, така че ще ви покажа само как да подсилите цветовете на вашето изображение и да направите така, че то да изпъкне. За целта трябва да си цъкнете на Edit и Fill. След това от тук избирате 50% грей с нормален мод и 100% прозрачност. Натискате ОК. Преди това трябва да си копирате бекграунд слоя или да си създадете нов слой. Да натискате Edit, Fill, 50% грей, Normal, 100% прозрачност и ето какво се получава. Намалявате прозрачността на вашия сив слой, така че за да можете да виждате долното изображение, примерно на 50%. Избирате си както ви е удобно. Може да започнете първо с Burn Tool, което всъщност потъмнява и подсилва там, където искате да стане по-тъмно. Ето виждате как на сивия слой нещата стават по-тъмни. И така си продължавате всичко, което искате да потъмните и да стане по-наситено, като цвят, като всичко. Това придава един, така според мен, драматизъм на вашето изображение и го кара да изглежда с по-ярки цветове, много готино става. Избрах да ви покажа как става на един космически тапет, защото според мен тук има доста цветове, които ще изпъкнат. Не съм го пробвал предварително, така че сега ще наблюдавам резултата с вас. Потъмнявате си всичко с Burn Tool, което искате. След това избирате Dodge Tool и започвате да си отцветявате там, където искате да бъдат по-ярки нещата, по-светлите места от вашето изображение. След като приключите, в
вдигате прозрачността на сивия слой на 100%. Виждате какво не е особено привлекателно така. И променяте стила на слоя на Overlay. И виждате колко по-ярко стана всичко и по-наситено. Ето без този филтър и с него. На мен лично много ми харесва. Разбира се, ще се намерят хора, които да ми направят забележка за начина, по който го правя, или нещо, някакво неодобрение ще изкажат, но на мен ми е все тая. Важното е, че съм ви показал как се действа с този филтър, тъй като според мен ви е интересно как се прави. Показвам още веднъж разликата, колко по-наситено и някак по-магично стои, не знам, много ми харесва, повтарям се вече. Това беше от мен този път. Надявам се урока ми да ви е харесал и да ви е бил полезен. Ако е така, не забравяйте да харесате страницата ми във Facebook, Photoshop уроци. Абонирайте се за мен тук в VBox или в YouTube. Посетете групите, в които участвам и качвам моите клипове. Чао от мен за сега и до следващия път.